А искаш да ми кажеш, че образователна цел точно толкова... Всъщност, вие сте автора на идеята, разкажете малко повече. Как така ви хрумна да наредите тези национални светини един до друг? Жорж Ганчев, след това Ханко брат. Не, Жорж Ганчев е фантастичен образ, който е един от малкото истински характери, които ние познаваме и ни се стори правилно да му се обадим и той има достатъчното чувство за самоирония да се появи в подобен клип. Изобщо иронията е връзката и към следващия клип. Далеч от мисълта съм, че ние бихме поругали българската история, още повече искайки да поругаем българската история. Рекламата е нещо, което изопачава, което си играе с клишета. Обаче има набор от символи, които не би трябвало да са част от реклама. Знаме, символ, история. Защото това е част. Ханко брат, това е известен на нас. Дали това е приказка или невероятно е приказка. Червената шапчица също е приказка, но можем с нея да се... Макар че червената шапчица беше 2 клипа по-напред, заедно с Павел Водопроводчик, нали? И не я бяхте влели. Господин Джамбазки, аз имам предвид тази митологема за пръчките, която накрая прераснала в национален символ с надписа Съединението прави сила. Който се вижда на 5 метра от тук. Парламент, но както и да е, не ви ли притеснява това всъщност? Ами, не притесняваме, че се взимаме прекалено на сериозно. Очевидно не сте смутен, разбира се, вие сте автор на тази реклама, най-малкото трябва да изпитате. Аз съм един от авторите на тази реклама, да имат екип от хора. Да знаем кой след време ще чупи пръчки някъде. Ами, ако можех, ще се изправя. Притесняваме, че се взимаме прекалено на сериозно. Притесняваме, че се опитваме да направим, да изпъкнем от нещо, от което няма нужда. Че се опитваме да четем между редовете, като то няма нищо написано между редовете. Как да няма това е случка, която е в колективното ни съзнание на българи и ние се опитваме да я използваме. Утре някой друг, за да се направи на по-интересен, ще му хрумне да включи в реклама Бесило и ще извика Васко и ще каже Васко, и аз се покатери нагоре. И като си кажем, че има някои неща, с които не бива да си правим шега, със сигурност има и такива. Да речем, швейцарски експерт опитва български шоколад. Някой мисли ли си, че се подиграваме на швейцарците? Някой мисли ли по-малко за швейцарците от това, че еди кой си не е познал, че това е от Своге? Да, факт обаче, че швейцарският експерт е безадресен чичко. Ако пуснем този клип в момента на швейцарци, някой ще каже, България е отвратителна страна, те се подиграват с символите си. Не, те ще кажат, смешно е. Защото ще го видят като смешно. Сюжетът е смешен. Докъде бихте стигнали, защото ви очевидно градирате и явно успеха ви е сериозен. Докъде бихте стигнали? Бихте ли, ето това, което Джамбазки преди малко повдигна, бихте ли включили Христо Ботев, Васил Левски в подобни рекламни послания, и те да продават телефони? Не, все пак... Или нещо друго, или шоколади, или все пак длъжни сме, при положение, че ни гледа цял народ, да имаме някакво чувство за отговорност и някакъв добър вкус. Да. Това, което сме използвали в момента с Ханко брат, е точно това, което господин Лозанов нарича мит. Това е колективната ни памет. И това е клише, спрямо което ние можем да се равним. С конкретна... мит е ценен. А в случая през рекламата става смешен и някакъв нелеп. Смисъл на това нещо не е някакъв обръснат монголоид да чупи с глава клечки. Аз съм дебел и с брада и какво сега? Не бива да се самоиронизирам и не бива да се смея сам на себе си. Не бива ние да изведнъж да казваме, това е история и тя трябва да остане непокътната и никога да не говорим. Нека да се прехвърлим. В случая сме стигнали до това. Нека да се прехвърлим към един жив мит и участник в тези събития. Това е господин Жорж Ганчев. Той първи, така да се каже, прекрачи границата и смени амплоато си. Каква е гледната точка сега на прочутият български политик и музикант Жорж Ганчев към историята с Ханко брат? Ние, разбира се, Диане, добро утро ти казваме на тебе. Виждам, че ти си се паркирал в дома на господин Ганчев. Той вече коментира казуса със себе си. Той не е толкова интересен в този момент. Каква е гледната точка на Жорж към участието и на Ханко брат в тази поредица клипове? Добро утро, Николай. Добро утро и нашите гости в студиото. Действително, дебатът вече съществува в обществото. Въпросът е, разбира се, дали той е насочен в правилната посока и доколко адекватни са коментарите, които се появяват в общественото пространство. Тук до мен сега е Жорж Ганчев, който стана обект на нападки заради своята поява в тази реклама и е пряк участник. Добро утро! Добро утро! Как виждате нещата така, отстрани погледнато и тези нападки? Дали ги очаквахте на първо място? Първо искам на Ники да кажа, благодаря, че ме покани и кажи на господин Лозанов и на господин Джамбазки да не се приемат толкова на сериозно, първо. Второ,
Разбира се, че обичаме, уважаваме нашата история и се прекланяме на нашите предци и на Кубрат. И с подобна реклама може би напомняме на българи, че сме имали история, че е съществувал Кубрат и не се гавриме с него, а просто се шегуваме със себе си, използвайки него за фон. Как може хората да се приемат толкова насериозно и там и в разни комисии, и Джамбазки, и разни националисти? Разбира се, че ние се гордееме с нашата история. На Тончо Жечев сина там, Данчо, много точно им каза, че в модерния свят, в ритъма на днешния ден, един продукт, който толкова млади хора купуват, е само предлог. Например, моят комерциал не се приемам на сериозно, но същевременно аз адресирам народа да ти дам нещо от мен и му пее една песен. Вие много добре познавате българският менталитет. Очаквахте ли тази реакция да се появи срещу вас? Не, аз им пея за държавата Лабамба, която сме станали. Метафората е ясна. И най-вече, когато не се приемаш на сериозно, когато имаш самоирония, тя кара хората да се усмихват и кара хората да не приемат политиците толкова на сериозно, което те сами са се приели. Според мен е кощунство да се разнищват такива елементарни неща и на Джамбазки бих му казал да се занимава с по-сериозни неща. Диане, задръж за малко. Нека господин Джамбазки да отговори, а вие междувременно, защото по традиция всяко гостуване на господин Ганчев завършва с песен при нас. Подгответе и китарата за финала на дискусията, която разбира се ще продължи, но ви казвам за всеки случай. Тук са китарите, няма проблеми. По-далече. Отговора на господин Джамбазки. Журов е голям, както обикновено. Обаче направо предполагам, че да грее. Само, че той каза две взаимно изключващи се неща. В началото твърдеше да не се вземе толкова на сериозно и последното изречение беше да вземе с нещо по-сериозно. Какво ми говори това на мен? Че в случая, тъй като и самият господин Ганчев на времето, когато беше активен български политик, защитаваше в известна степен национални и националистически ценности. Какво ми говори това? Неговото място в рекламата за мен не е никакъв проблем. То е интересно, забавно и хубаво. Но всички такива реклами, всички такива самоиронии, както той ги нарече, трябва да имат определена граница, за което говорихме преди малко. Която, когато се премине, вече говорим за лош вкус. И пак казвам, това са символите знаме, герб, химн. Неща, които са станали символни, като девиза Съединението прави силата. Аз нямам нищо против, направете някаква смешка, примерно, ако искате да обърнете внимание към историята, въпреки че това изобщо не е работа на рекламата, има в българската история Хан Чака, за който аз съм сигурен, че никой не подозира. И на него почваме отива да е древен жълт на монголоид. Бяха направили за Хан Чака реклама. Колегите нямаше никой да говори. Сега те са изпълнили перфектно задачата. Ще се опитам, не знам какъв ще е следващия телефон, който ще продават от Хенди, но ще се опитам да вклиним Хан Чака вътре, обещавам. Така, давам думата на доцент Лозанов, който също беше атакуван, тъй да се каже, челно от господин Жорж Ганчев, макар че ако Жорж беше чул репликите на господин Лозанов, би останал с впечатление, че доцент Лозанов по-скоро е поддръжник на този тип рекламни послания. Доцент Лозанов, имате дума. Не, моята работа не е да поддържаме рекламни послания или не, а просто да кажа, че от една точка на закона за радио и телевизия няма нарушение. Защото това сме разглеждали в тази реклама. Аз действително смятам, че има граница, но ето господин Джамбазки сам казва коя е границата, герба, знамето, химна, която е описана в закон. Оттам нататък има известна свобода на интерпретацията по какъв начин това е тази творческа дейност. Ще погледнем на света около себе си, на клишетата, които той създава, включително и на историята. Вижте, едно фетишизиране на историята, като някаква територия, на която трябва да се минава тихо и на пръсти. Според мен това дори не е достатъчно национално, но така ангажирано преживяване на историята. Много по-хубаво и така да ми се струва много по-близко до националното чувство историята в нея да се движи свободно, включително и да може да се шегуваш с нея. Няма никакво основание да гледаме така мрачно, както на времето аз си позволих тази аналогия, карикатурите на Мохамед, които направиха огромен скандал заради това, че някой се беше опитал да се пошегува с една сфера от религията и от мисленето. Това почва да прилича малко на фанатично, но фетишизирано преживяване на
на историята, затова мисля, че достатъчно много обръщахме внимание на тази реклама и на пак правим от мухата слон. Доцент Лозанов, само да използвам, че сте в национален ефир и да ви задам един въпрос. Още един казус с рекламни шества по вестниците днес. Това е за Жулиета от балкона. Една популярна българска манекенка вади от бюста си сиренце. Имате ли казус с тази реклама и ако имате, то какъв е казуса? Ние сме сезирали две други институции и главно Националния съвет за саморегулация, тъй като на ниво регулация, казвам на ниво закон, това не са казуси, които могат да бъдат пряко санкционирани и няма и защо да бъдат пряко санкционирани. Но в границите на професионалната саморегулация, която вече се занимава с добрия вкус, а на тази реклама основният проблем е професионалния вкус и въобще, да кажа, да си позволя една така реплика, че е доста примитивна като въздействие и като използване. Аз мисля, че май това са пак колегите, които... не сте ви, добре, веднага се... Много е примитивна и затова ние се обърнахме към Националния съвет по саморегулация за очакване на тяхното мнение, тъй като те имат, така да се каже, думата на територията на вкуса, на професионалните качества и така нататък. При Съвета за електронни медии това би била намеса в съдържанието. Мисля, че те ще се произнесат и те имат също възможност, ако приемат, че тази реклама нарушава етичния кодекс на рекламата, да поискат нейното спиране и тогава, ако операторите не се съобразят с това, Съвета за електронни медии би могло да ги санкционира. Но ето тези две реклами, по отношение на тази, която в момента обсъждаме, е проява на професионален, на професионално ниво. И в мисленето, независимо, че може да буди известни спорове, а пък онази по-скоро е загубила мярата на вкуса. Добре, благодаря на доцент Лозанов, благодаря за това включване. Аз мисля, че няма повече какво да го намесваме него в този казус. Разбира се, нека да остане за всеки случай, ако някой друг намеси името му, да само 2 минути реклама, защото виждате, че рекламата, освен че е обект на политически спорове, тя и изхранва големите медии в България, след което се връщаме отново с крайните казуси, разбира се, обещаната песен от Жорж Ганчев на финала на нашия диспут. И така, тук студиото е много интересно. Давам думата на моите събеседници за заключителни коментари, защото вече видяхме на трасето, че Жорж е взел китарата и скоро време ще така ни поздрави с една песен за финал. Жорж Ганчев е толкова по-експресивен от всички нас тук, че аз няма нужда, първо не виждам за какво имам да се оправдавам. И просто искам да му дам думата и китарата на него, защото смятам, че той е фантастичен и трябва да бъде чувствован. Не останаха обаче хората от ВМРО удовлетворени от така, как да ви кажа, от това, че вие не обещахте повече да не правите такива реклами. Не, няма и да обещая абсолютно никога. В това, което правим с Хенди, винаги е леко. Сега направихте 1000 пъти реклама, ще си искам парите след това. Разбира се, че ще направят. Те са отговорни за това да сме тук, така че заслужават. Между другото, не съм сигурен, че това е много добра реклама, познавайки една част от хората, с които съм говорил по темата. Може ли да се стигне до там, че да се, не говоря за този продукт, защото искам пък да правя антиреклама, да се бойкотира продукт заради реклама, която накърнява човешкото чувство? С толкова голям ефект. Бойкотирате ли въпросния продукт, ако... Не ме интересува точно този сегмент, но никога не бих се повлиял така реклама точно на обратно. Аз не съм представител на извадка и не мога да кажа, че реклама ще повлияе да или не. Но познавайки много хора, много други хора във ВМРО са съкърнени и патриотични. Вижте социалните мрежи, там ще видите. Имам спомен точно, когато се бяхме преместили в нов апартамент, беше тръгнал да си пускам кабелна телевизия, беше тръгнала реклама на един кабелен оператор и нарочно не си пуснах от тях кабелна телевизия. Просто защото ми се стори безумно глупава тяхната реклама. Не ме обиди по никакъв начин, просто беше глупава. Подобен род реклама възможно подобно нещо. Но нека бъдем искрени, всичко, което има някаква тема или някаква по-сериозна теза, винаги има хора, които са срещу него. В случая с, извинявай, че просто да довърша, в случая с тази верига за телефони, чиято име не споменаваме вече, сме имали клипове с боксьори, които цяла държава се е смяла на клипа с боксьорите, но определени боксьори са ни се обаждали, са ни казали, ние изглеждаме еди как си. Радвам се, че не те намерил
Кобрат Пулев, който е Хан Кобрат. Той да за рекламата ще ти струва много от лицевата пластика. Ако бяхме използвали него, първо нямаме парите да си го позволим, но той не би... медицинските грижи, разбира се. Ето тук е хубав дебат за докъде имаме право на проява на добър или лош. Би ли играл Кобрат Пулев Хан Кобрат във вашата реклама? Би играл, но не бихме го кръстили Хан Кобрат, защото той не е такъв. Безспорно не е работа на рекламата да образова. Това е работа на училището и на семейството. Но рекламата е част от обществото ни и тя трябва да бъде достатъчно отговорна. Точно така. И точно за това не трябва да се минат определени граници. Шегата е хубаво нещо, самоиронията е хубаво нещо, закачката е хубаво нещо. Когато самоиронията е хубаво нещо, което не касае нас, това се опитваш да кажеш. Не, трябва да успеем да се смеем на себе си. Който няма никакви проблеми с самоиронията, и това е Жорж Ганчев. Той ни обеща за финал да бъде все така експресивен, артистичен, модерен. Там е Диан, видяхме, че Жорж е подготвил и своята великолепна китара. Диане, вие имате заключителната дума. Артистите в днешния дебат. Благодаря ти, Николай. Аз бих искал да помоля Жорж Ганчев да отговори на въпроса за финал на господин Ангел Джамбазки, че всичко е хубаво, трябва да има чувство за хумор, но трябва да има някакви граници. Има ли граници за голямото сърце и душа за Жорж Ганчев? Абсолютно не. На господин Джамбазки бих му казал да си припомни, че ВМРО не е взело повече от 1% в последните 23 години във всички парламенти. Аз съм карал 2 пъти по 13 души и ще вкарам още 15 Извън политиката сега. обаче. Извън политиката. Когато хората се вземат прекалено на сериозно, стават смешни, стават тъжни и стават излишни. А моето национално-патриотично обединение расте всеки ден. И затова в този тон бих изпял една испанска песен, писана в 19 век. Все едно, питам го Джамбазки, това подбиваме испанската корона ли, пеейки една подобна хумористична песен? Как се казва песента? Казва се "Целуниме". Нека да я чуем. Ето е припевай. Готов ли си, Ники, за песента? Yes, Жорж, готов съм. Yes. И това е само припева на "Целуними" или "Безаме мучо". Quiero tener de muy cerca, mirarme en tus ojos, vente junto a mí. Piensa que tal vez mañana estaré lejos, muy lejos de ti. Bésame. Патос, Ники! Браво! Прекрасен финал, това е от нас. Какъв по-добър финал на добър час желая на така днешния хубав ден. Очевидно денят ще започне добре, след като имаме толкова много настроение. Благодаря ви, колеги, за участието в тази дискусия. Не успяхме да изтръгнем обещания да не се правят повече такива пакости в областта на рекламата. ВМРО остават с накърнени патриотични чувства. Ние ще следим този дискурс, разбира се, как ще се развие по-нататъка и при необходимост ще се намесваме и извън рекламните блокове. Това беше гореща точка днес. Хубав ден ви желая. Сега Майя и Вито ви очакват в своята великолепна компания. Ако не се лъжа, Ивайло Московски ще им гостува всеки момент в студиото, така че гледайте, ако се интересуват от телекомуникационни оператори, от БДЖ-те, въобще от такива щекотливи теми за цялото общество.